Здравейте, аз съм Жоро, а вие сте с Бумеранг, каналът, който ви предизвиква с различни загадки и ви награждава с парични награди. Знам, че нямате търпение да разберете кой е победителя от предишната игра. Имайте търпение и ще разберете. Не пропускайте и днешната загадка, която ще донесе на един късметлия от вас. Ха-ха! 50 лева! И така, днес е 2 декември и имам за вас една много специална загадка, която е свързана с тази дата. Знаете ли, че на този ден, 1804 година, Наполеон е бил коронован за император на Франция в катедралата Нотр-Дам в Париж? Ето я и загадката. Какво е общото между Наполеон и една популярна игра за мобилни телефони? Отговорът е една дума, която се състои 5 букви. Ще направя една лека подсказка, тъй като днешната игра е малко по-трудна. Името на популярната игра за мобилни телефони се състои от 2 думи. Първата е вашия отговор, а втората е Бърц. Само един от вас ще бъде изтеглен другата седмица, в събота от 7 часа и ще спечели 50 лева. Ето така, скъпи приятели, приключва и днешния епизод с Бумеранг. Надявам се, че сте се забавлявали. Да не си помислихте, че съм забравил? Да нали всички това чакаме? Победителят от предишната игра? Отговорът в предишната загадка е, че момченцето не достига до копчето 8, затова натиска копче 5 и слиза на 5-ти етаж. От 5-тия до 8-ми етаж се качва пеша. А сега да разберем кой е победителят от предишната игра. Нека да се прехвърлим към томболата на късмета. И победителят е... Боби Валериев, 6624. Неговият отговор е Д, защото не стига до копче 8. Честито на Боби, нека да се свърже с мен на имейл адрес, който ще оставя долу в описанието. За тези, които не са разбрали правилата и смисъла на този канал, могат да изгледат ето това клипче. Там ще разберете как да участвате за ежеседмичната награда. Ако искате да участвате в следващия епизод, не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и да пишете какъв е според вас правилният отговор. Следващия епизод ще излезне на 9 декември. Ще има нова загадка и още по-интересна. И отново награда за вас. До тогава бъдете здрави и щастливи. Аз съм Жоро, а вие бяхте с Бумеранг. Чао!